Добър ден. Здрасти! Много ми е драго. И на мен. Сега, това ли е колата? Това е колата, да. Разгледай си я каквото искаш, как искаш. И си питай някой на въпрос. Супер, добра си имаме много момче, сега ще дойде, той много ги разбира и ще ни каже. Каквото ти е кефта. Какво, то уличе го гледа, бе? Това не е твой човек. Абе, я отвори тук си и оставя веричката, бе. Окей. Ето, заповядай. Така. Моля, бе, вътре само подире. Може, да. Това с кой мотор е, бе? Той е Абе, електрически. ти на мене не ми ги обяснявай, всичките ги знам ти, бе. Да, губим план, да има ли местото? Охо! Само това с кой мотор беше са? 3-литрови или 2-литрови или? Ма той е електрическо. Абе, чакай, сега да си проверим най-добре, си знаем аз. Това те е пребал! Това няма двигател. Колкото по-нови стават колите, толкова по-малко може да ви бъде полезен един чичо манчо. Това по-добре се доверете на мен. Аз имам необходимата техника и знания да ви помогна с това. Ей, майка му,